Старогръцки легенди и митове от Николай Кун. Героите трябвало да привлекат за участие в похода още един герой. Това бил младият Ахил, син на цар Пелей и богиня Тетида. Прорицателят Калхас предсказал на атридите, че те ще превземат Великата Троя само ако в похода участва и Ахил. Съдбата предвещавала на Ахил безсмъртна слава. Той трябвало да бъде най-великият измежду героите, които ще се сражават при Троя. Големи ще бъдат Ахиловите подвизи, но той няма да се върне жив от стените на Троя. Ще загине в разцвета на силите си, убит от стрела. Богиня Тетида знаела какво е отредила съдбата на Синаи. С всички сили тя се старала да предотврати страшната му участ. Когато Ахил бил още малък, тя натърквала тялото му с амброзия и го държала на огън, за да направи сина си неуязвим и по този начин да му даде безсмъртие. Но една нощ, когато Тетида била сложена малкия Ахил в огъня, Пелей се събудил. Той се ужасил, като видял сина си в огъня. Грабнал меча си и се нахвърлил върху Тетида. Богинята се оплашила, избягала в страха си от Пелеевия дворец и се скрила в морските дълбочини, в чертозите на баща си Нерей. А Пелей дал за отглеждане Ахил на приятеля си, кентавъра Херон. Херон отхранил Ахил с мозъци от мечки и черен дроб от славове. Ахил израснал като могъщ герой. Когато бил едва на 6 години, той убивал свирепи лъвове и глигани и без кучета догонвал елените. Тъй бързо и леко бягал Ахил. По умение да се служи с оръжие, никой не можел да се сравнява с Ахил. Херон го научил също тъй да свири на сладкозвучна лира и да пее. Не забравила се на си и Тетида. Често изплувала тя от морските дълбочини, за да се види с него. Навсякъде и всякога Тетида се грижила за своя син. Когато Ахил пораснал и станал прекрасен младеж, по цяла Гърция се разнесла новината, че Менелай събира герои за поход срещу Троя. Тетида, знаейки каква участ застрашава Ахил, го укрила на остров Скирус, в двореца на цар Ликомет. Там Ахил живел всред царските дъщери, облечен в женски дрехи. Никой не знаел къде е скрит Ахил, но прорицателят Калхас открил на Менелай къде е убежището му. Веднага Одисей и Диомед били изпратени да го намерят, а Одисей измислил следната хитрост. Той и Диомед пристигнали на остров Скирус и като се представили за търговци, успели да влязат в двореца на Ликомет. Те наизвадили пред царските дъщери стоките си. Разкошни платове, златни огърлици, гривни, убици, златоткани на метела, а между тях поставили меч, шлем, щит, наколенници и броня. Царските дъщери с възхищение разглеждали златните украшения и богатите тъкани. А Ахил, който стоял между тях, гледал само оръжието. Изведнъж край двореца се разнесли бойни викове, зазвучали тръби и задрънкало оръжие. Спътниците на Диомед и Одисей удари с мечове в щитовете и издали боен вик. Царските дъщери се разбягали изплашени, а Ахил, като сграбил меча и щита, се втурнал срещу враговете. Той помислил, че е извършено нападение върху Ликомедовия дворец. По този начин Одисей и Диомед разпознали Ахил. Ахил с голяма радост се съгласил да участва в похода срещу Троя. С него тръгнали верният му приятел Патрокъл и мъдрият старец Феникс. Пелей пък дал на сина си доспехите, които някога получил като подарък от боговете на сватбата си с богиня Тетида. Дал му и копието, подарено му от Херон,
и конете, получени от Посейдон.